Добър ден! Започват новините в 13. Аз съм Юлия Манолова. Политически совалки ден преди президентът Румен Радев да връчи първия проучвателен мандат за съставяне на правителство на Продължаваме промяната. Премиерът в оставка Кирил Петков инициира среща с депутатите на БСП, за да им обясни казуса с изгонването на руските дипломати. Въпреки едночасовия разговор, левицата остана категорична, няма да подкрепи ново правителство начело с Петков. Ивелина Николова проследи срещата в парламента. Премиерът в оставка Кирил Петков дойде рано сутринта в парламента, за да проведе среща с депутатите на БСП и да изчистят различията покрай скандала с изгонените руски дипломати. Според Кирил Петков, диалога за формиране на нов кабинет в този парламент е възстановен. Не на това мнение обаче е Корнелия Нинова, която е категорична, че БСП ще седне на масата за преговори единствено при нова номинация, различна от името на Кирил Петков. Премиерът в оставка с изненадваща визита в парламента, за да потуши напрежението с БСП заради изгонването на руските дипломати. Няма еднолично решение. Всъщност влязохме в детайли на всичките стъпки отново, които бяха взети от всички институции, и това даде така чувство на нашите партньори тук от БСП, че реално цялата институционална машина е работила по този въпрос не от днес за днес, а от дълго време. Казахме еднолично, защото Министерския съвет, т.е. колективния орган изпълнителен в държавата, не е вземал такова решение. Кирил Петков призна за своя грешка. Единствената грешка, която аз може би допуснах в това нещо, е комуникационното представяне на събитието. Всъщност то трябваше да се излезе от и в съответствие с институциите, които са работили по тази теза, за да не се направи тази грешна опорка, че едва ли не, аз еднолично съм направил нещо. Според Петков, не трябва да се измества фокуса от икономическите въпроси и антикорупционната тема. Имало е непреодолими неща, които са изглеждали непреодолими, ама някакси се успяваме да ги преодолеем. Едночасовият разговор не е дал основание на вицепремиерът в оставка Корнелия Нинова за промяна в позицията. Това не променя позицията ни от вчера. Ще се върнем на масата за преговори, когато Продължаваме промяната предложи друг кандидат за премиер. Петков не даде категоричен отговор, готов ли е да оттегли името си като номинация за премиер. А пред нова Андрей Гюров не изключи вариант изпълнителният съвет на Продължаваме промяната да излъчи нова номинация за премиер и посочи конкретно име. Със сигурност имаме различни варианти, на този етап е тема, която все още не е обсъждана. Има редица хора, които са подготвени да вземат този питах, пост. Защото със сигурност той е една много обединителна фигура в целия парламент. Има уважението както на опозицията, така и на коалицията. Утре президентът ще връчи мандат на Продължаваме промяната за съставяне на нов кабинет. От днес официално Елена Гунчева от Възраждане остава в Народното събрание като независим депутат. Така всички независими стават общо 6. Предстои да разберем дали Продължаваме промяната ще намерят другите необходими 5 гласа за формиране на кабинет в това Народно събрание. Ивелина Николова за политическите совалки. А президентът Румен Радев ще връчи мандат за съставяне на правителство на Продължаваме промяната в 17 часа утре. Нова Нюс ще предава пряко церемонията в сградата на Дондуков 2. Втори ден продължава работата на Народното събрание по актуализацията на държавния бюджет. Тя трябва да влезе в сила от утре. Кои параметри предизвикаха спорове в пленарната зала? Дебатите проследи Михайла Карабельова. Спор за парите за градския транспорт в София скара управляващи и опозиция. От ГЕРБ настояха за повече средства. Има натрупани загуби в Столичен електротранспорт. Те, колега Ананиев, са във връзка голямата си част от здравната криза COVID-19, която, помните, предходните 2 години на моменти беше намалило със 70% пътуващите. Аз не мисля, че парите на софиянци се харчат по правилния начин. Дали не се случва в тази ситуация, че ние наливаме пари в една продънена каца? От опозицията поискаха в държавната сметка да бъдат заложени и повече средства за заплати в МВР. Основанията ни за това предложение са, на първо място, инфлацията, която официалната статистика сочи, че вече е около 16%. На второ място,
работещите в системата на МВР служители нямат възможността да упражняват други професии, чрез които да увеличават своите доходи. Скоро време ще се наложи служителите на Министерството на вътрешните работи, полицаите, да си купуват и гуми за колите. Комисията подкрепи размер на увеличение на бюджета за персонала 175 милиона лева, като изрично записахме, че увеличението на заплатите ще бъде 20% считано от 1 юли. От управляващата коалиция отговориха остро на исканията за повече пари. Ние искахме да направим това чрез реформа и да го направим по един справедлив начин, така че хората, които работят най-много, да бъдат най-добре възнаградени. Това не успя да стигнем до този момент и реформа няма да има. Всички предложения за 100 милиона, за 200 милиона, щом са за заплати, за повишаване на доходите, ще ги подкрепиме. Но имам един въпрос. Защо не го правихте 12 години? Управлявахте държавата. Окончателната актуализация на бюджета трябва да приключи до утре. Представители на младежката организация на ГЕРБ в София организираха флашмоб срещу високите цени на горивата. Депутати от партията критикуваха управляващите за мярката от 25 стотинки в подкрепа на гражданите, която трябва да стартира на 1 юли. Според тях помощта няма да стигне до най-нуждаещите се. Разходите, за да се произведе това гориво, не са се променили. Нито уралския нефт се е променил в последната една година, нито ДДС-то, нито акциза, нито последните 6 месеца се е променил тока, газа, заплатите или нещо друго. Тези 25 стотинки вече не вършат работа. Те към онзи момент не вършаха, защото нямаше да бъде преодоляна психологическата граница от 3 лева. Тогава не вършаха работа, сега в момента съвсем. Докато службите се борят с антидържавна дейност, свързана с Руската федерация и нейни представители, самото правителство и представители на правителството има подозрение, че са замесени в далавери с Лукойл. Подписка срещу задължителния машинен вот внесоха в бившия партиен дом днес. Инициативата е на консервативно-патриотично движение. Според вносителите са входирани 110 000 подписа с настояване за връщане на хартиената бюлетина. Представителите на инициативния комитет първоначално обявиха, че ще се срещнат с партийни лидери и председатели на парламентарни групи в Народното събрание. Впоследствие обаче заявиха, че поканата им е останала без отговор. Специализирана полицейска операция на ГДБОП и криминалисти от МВР Бургас се провежда на територията на Бургаска област от сутринта. Акцията е насочена срещу лихварство, принуда, силово събиране на кредити и нанасяне на телесни повреди. Рано сутринта са арестувани близо 10 души в Бургас, Карнобат и Царево, като обиските продължават и в момента. На изходите на Бургас и Карнобат се извършват щателни проверки на организирани КПП-та. От пресцентъра на МВР отказаха допълнителна информация. Отново голям брой новозаразени с COVID-19 у нас за последното денонощие. 532 са новите случаи на заболяването. Над 4200 са направените тестове. Продължава да расте и процентът на положителните проби. Направени са малко над 1200 ваксини. Учение на специалните сили Стелт Дагър 22 се провежда на територията на летище Чешнегирово. В рамките на учението ще се оценят бойните способности на тактическа група за специални операции. Задачата ни днес е да демонстрираме част от способностите на съвместното командване и да представим отново нашите нови колеги и бойните кучета. Той ще върви редом с мене, докато демонстрираме стрелба. Неговия брат ще демонстрира стрелба и задържане на избягал противник. Лидерите на страните от НАТО продължават разговорите в Мадрид в рамките на третия и последен ден на годишната среща на върха. Основна тема днес ще бъде сигурността на южния фланг на Алианса в нестабилните райони на Северна Африка и Близкия изток. Това е един от тези исторически дни, които имаме в изобилие през тази пролет.
но не преобръща всичко с главата надолу. Нито го прави черно или бяло. Защото трябва да имаме предвид, че десетилетия наред и най-вече през последното десетилетие, Финландия е работила за подобряване на сътрудничеството, за засилване на партньорството с НАТО, за двустранно сътрудничество с Съединените щати, с Обединеното кралство и други. Поканата ни да се присъединим към НАТО е още една важна стъпка към пълноправно членство. Но ние все още не сме стигнали там. Всичките 30 парламента ще трябва да ратифицират споразумението и това ще отнеме известно време. Ние го знаем. Искам да кажа голямо благодаря на всички страни, които ни дадоха гаранции за сигурност по време на този процес, не на последно място на нашите скандинавски приятели. Така че благодаря ви за това и сега можем заедно да укрепим сигурността в нашата част от света. Русия продължава офанзивата в източна Украина. Украинските власти се опитват да евакуират цивилните от Лисичанск, който е център на руските атаки. По данни от Киев, близо 15 000 души остават подложени на безмилостен обстрел. Областните управи на Николаев и Кривой Рог съобщиха за сринати цивилни сгради и жертви сред мирното население. На този фон президентът Путин обяви, че не било проблем, ако Финландия и Швеция влязат в НАТО, но Русия щяла да отговори симетрично при разполагане на военни контингенти и инфраструктура. По отношение на Финландия и Швеция, ние нямаме проблеми с тях, каквито за съжаление имаме с Украина. С тях нямаме териториални спорове. Няма нищо, което може да ни притеснява по отношение на това Финландия и Швеция да станат членове на НАТО. Щом искат, моля, нека го направят. Но те трябва ясно да разберат, че не са се сблъсквали с никакви заплахи преди това. Сега, ако натовските войски и инфраструктура бъдат разположени, ние ще бъдем принудени да отговорим по същия начин и да създадем същите заплахи за териториите, от които се създават заплахи срещу нас. Очевидно е. Какво, не го ли разбират? Всичко вървеше добре между нас, но сега ще има напрежение. Със сигурност ще има. Основният обвиняем по делото за ислямистките терористични атаки в Париж на 13 ноември 2015 година беше осъден на доживотен затвор без право на замяна. Съдебните заседатели признаха Салах Абдеслам за виновен в съучастничество в убийства, планирани от терористична организация. 32-годишният мъж е смятан за единствения оцелял от терористичната клетка. Специалният съд в Париж постанови присъди с дълъг срок лишаване от свобода за още 19 обвиняеми, признати за виновни по всички обвинения. Отвъд океана 30 години затвор за американския певец Ар Кели. Обвинението е за това, че е използвал славата си, за да извършва сексуални посегателства над деца и жени. 55-годишният музикант беше осъден през септември миналата година за рекет и трафик на хора с цел сексуална експлоатация. Престъпленията били извършвани в продължение на две десетилетия. Сега нещо красиво. Вековен тунел от канадската страна на Ниагарския водопад отвори врати. Първите посетители успяха да се насладят на природното богатство от недостижим до сега ъгъл, благодарение на новата платформа. Остъкленият асансьор издигна туристите на близо 60 метра височина. Последвалата вълнуваща разходка през тъмния тунел им разкри спиращата дъха панорамна гледка към буйните води, точно от ръба на водопада. Връщаме се у нас. Един добре познат проблем. Жителите на 4 асеновградски села заплашиха с протести и гражданско неподчинение, ако спешно не бъде възобновен ремонтът на пътя, преминаващ през населените места. Реконструкцията беше спряна изненадващо от фирмата изпълнител заради липса на уверение от държавата, че ще получи средствата за ремонта, които възлизат на 31 милиона лева. В истински капан се оказаха жителите на асеновградското село Козаново. Главният път за Първомай минава през населеното им място. От месец е разкопан за цялостен ремонт, а от няколко дни изоставен. Пред домовете им заед огромни изкопи за полагане на нова водопреносна мрежа. Но по нея не се работи, оплакват се хората. Ние сме заложници. Ние можем да нито хляб да си купим, нито лекарства да си вземем. Миналата седмица може ми спука две гуми. Аз спуках една гума. Кой ще ми плати гумите? Кой ще им плати ремонтите? Никой. 500-600 лева съм дал за последните две седмици само за ремонти тук по колата. Рейсовите отказват да идват. Идват до разклона.
който е за село Избегли, който е няколко километра, трябва да ходят пеша. Освен че автобусите вече не идват до селото, микробусите, доставящи хранителни продукти, също отказват да зареждат местните магазини. Когато се приберат, колата е изпочупена. И звънят ми на следващия ден шефовете и ми викат, човек измисли нещо и аз си какво да измисля, да асфалтирам пътя, няма как. Дългоочакваният ремонт на осеяният с дубки републикански път от Асеновград до Първомай започна в средата на май. Техниката е изтеглена, за съжаление пътя ще остане неремонтиран и в това състояние, в което в момента се намира, докато не получим яснота от агенция Пътна инфраструктура, ще има ли финансиране? От агенция Пътна инфраструктура отговориха. Работата на обекта не е спирана от агенция Пътна инфраструктура. След като ВИК положат тръбите в селото, пътят ще бъде асфалтиран. Търпението на местните жители е на предела и се готвят за протести. На финала се пренасяме в Бургас. Динозаври, мистериозно изчезнали преди 65 милиона години, оживяват на плажа. За 15-то поредно лято се провежда фестивалът на пясъчните фигури. Бургасик парк, както са го кръстили създателите му, ще е готов да приеме първите си гости в началото на юли, а работата по фигурите от пясък вече е към края си. С удоволствие тази година пресъздадахме наистина тези уникални същества, които са изключително атрактивни, интересни, гигантски глави, костенурки, ихтиозаври, тирекс. Въобще всичко, което е, може да се види по комиксите, по филмчетата, е тук могат да го видят оживяло от пясък. Така се разделяме, приятен следобед.